Приятели, направихме някои от нашите най-емблематични пици и отиваме към лабораторията да видим какви хранителни стойности всъщност имат. Най-накрая взимам и актуалните резултати. Пицата има много малко калории. Около 600-700 калории на пица, което наистина е много малко в сравнение с стандартната пица, която може да стигне до 1500. На 100 грама имаме почти 15 грама протеин. На 100 грама, което е изключително много за една пица. Калориите са около 200 калории на 100 грама. Просто абсурдно сравнение с която и да е друга пица, която може да стигне до 500-600 калории на 100 грама. Тук имаме два пъти по-малко калории, но всъщност най-важното е, че ползваме истински продукти, като сме ограничили мазнините максимално, за да може да не стават канцерогенни продуктите, да няма затрудняване на храносмилателните процеси. Ползваме продукт взет, приготвен от нас, сложен върху пицата. Тестото ни е с максимално голяма ферментация, за да може да е максимално леко и максимално пълнозърнесто. Моля ви, обърнете първо внимание на здравето си и естествено на това какви продукти консумирате. Когато количеството е адекватно и балансирано, тялото го усвоява много по-добре и съответно ние сме здрави, всички сме окей. Много се радвам, че има такъв интерес от вас. Това означава, че хората се интересуват от здравето си, а ние сме тези, които пък ще се грижим за това.